моля. За това, че ми удостои с честта първо да присъства на нашето събитие и ми подкрепи с името си. Съхвалявам. Аз съм Иван Кънчев и съм част от Сдружение Българска история. На първо място искам да ви поздравя с този прекрасен български празник. Кръстихме албума Заветите на историята точно по този начин, защото вярваме, че е грехота при наличието на толкова богата история, богата както на славни, така и на трагични моменти, ние да я захвърляме и да не черпим мъдрост от нея. Убедени сме, че може би най-лесният и достъпен начин, по който можем да черпим вдъхновение от историята, е чрез личните истории на хората, които са живели преди нас. Точно поради тази причина, за нас е огромно удоволствие и признание, че имаме възможността да работим с хора като Васил Горанов и Лилия Иванова по този проект. За нас те са олицетворение на професионализма и отдадеността, качества, на които държим изключително много, тъй като в нашия екип обичаме да казваме, че днес България се нуждае от професионалисти.